Здравейте! Днес ще ви презентираме двустаен апартамент, намиращ се в новоизграждаща се сграда в близост до Пловдивски панаир. Разположен е на 5-ти, среден етаж и сега ще го разгледаме заедно. Дневната е с правилни форми и е доста лесен за обзавеждане. Освен това, другото предимство е, че разполага с големи прозорци, които внасят много светлина в помещението. Спалнята е с площ от 15 квадратни метра, което все по-рядко се среща в новото строителство и има излаз на обща тераса с хол.